Аз мога. Значи, ето се хак, ето се хак. Не можах да го хвана. Мисках да го хвана. О, някакъв се качва. И здравейте хора, тук сме в PvP Crossfire. Тук сме Проф, Терет Веном, Димича и Dodge Rider. Защо казвам мене последно тъпак? Защото смогвам. Аре, аз съм... И да му се излезе, да му се излезе. О, да. О, да. I'm coming to you. Така. I'm coming for you, son. Фак. Шибания спринт. Спринт. Аз нямам броня, ама идвам. Те. Как бе, нали ти даваха брони? Да. То с някакъв рандом чага. Абе, защо ме ролбаква, бе, мамка му? О, Да, то целият сервер му се изпа на това е бой, бе. Какво? Хванах ли едното О, ма, го? голбокче взех. Дай го, бе. Прямо биже. Не, добре, стига. Ще умра. Излез на дъжда, ако има дъжд, защото съм си ги... О, половин сърце. Don't, не, стига. Що бие сябълка, е мой. Стига, бе. Едно сърце си. Сериозно ли е? Аре бе, не си на едно сърце. Не бе, не аз бе. Той. Тя. Не, той. Не мога да отворя. О, е. Не, Eat this кремвирш. Да, аре да ходим да се видим. Аз тям в мелницата, че Профта, обърни се. тям да си видя житото. Изяш тоя кремвирш. I can't hit you, why? Изяш тоя кремвирш тежки. И сега... Профта, обърни се. Бързо, гонят ма. Положи се, ковро. Ще ти помогна. Добре, ще слушам. Айде, знам, че ме обичаш, аз те Къде обичам. си? Аз не те гоня даже, бе, мой. Да, добре. Не гони. Не, аз не ви Как виждам. гледа на F5, виж го как гледа на F5, бе. Не е на F. Добре. Хайде, стига са. Мир. I know you love me. Фак. Стрелата. Сега ще са легами ми ли? Не. не. Киде сте? Не. Да, аз забравих да кажа. А? Забравих да кажа, че снимам. Ой, защо и кюфте? Оре, бе, лами, бе, влачи ми, бе. Аз съм на дръжка живот. На дръжки живот. Което означава, Една плюнка. че си така. Фак. Какво? Аз събирам яйца. Те са Това много сериозно важни. ще качите в YouTube. Естествено. Ма още не сме започнали, мамка му. Аре. Какво? Айтеми? Какви са те с айтеми? Това сега си ги изчистих. Баси яките бутуши. Диамантени. Си много просто дете, бе. Аз нямам айтеми. Какво? Маля. Бах тъпто дете. Просто трябва влезе да ми даде си там. Окей. Имам един стак и колко торче. Умър си. Това Я бари купай. Не, не трябваше. Добре, сега. Се фърляш в бутушките, бе. Да, фул бутушките. Протекшн Да. единица. Така. Тя малко и те са на фул хил, бе, мой. Те са фул бутушки. Снимай, ако искаш как спамя долу. Какво ще правиш, бе? Ще изпият страничката и ще ги бия всичките. Много да им го набиеш на всичките. Мама ви мръсна. Скука. Аре да пробваме. Какъв е този? Има някакъв на скина, ама не съм също вие какъв. Сега ще убия някакъв. Първият кил за този клип. Той този е хакер, бе. Първият клип за този клип. Първото убийство за този клип. На скина горе. Убих Бодига! Или там къв се. Бодгън. Swag. I can't die. Има Така. килове, брат. Protection единица. Smite. Искаш ли Iron Bro? Не иска Iron Bro. Който ме... Какво? Какви сте сайта ми, бе?
Чао, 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 Пуска да чао. пере. Така. Обаче никой нямаше стрели бас. Я седня. Fuck. О, Гледайте какво правите. някакъв ми написа, нали, спрали клипа да спра да те жаля нещо. Чакай. Свърши ли клипа вече да не те щадия? И за какво трябва да ме щадиш? Край, всичките. Той закона. Сигурно има на предвид да не те килва. Не, той постоянно не се моля, за да ме убивайте. Да, човек, аз даже пращам SMS да не ме убиват. Един SMS струва около, да кажем, 20 стотинки. Да не ме убива. Да, да не ме убиват. Мали. Абе, човек, това много гано наистина, де те връща назад. Той мене затова ме беше бан на Crossfire, май. Какво? Да, бе, знам, нали ми каза. Щях да путна. Извиняй. Щях да путна някой. Не. Аз качваме дуп. Слизай от дупката веднага. Аз ли бе, мой, я ще си. Какво? Снимаме. Доч, няма килва. Човек, пратил съм Еко, SMS да не ме къде са? килваш, бе. Пратил съм SMS да не ме килваш. На мене не си пратил. Какъв е този звук, бе? Ей, кой го не знам. Какво беше това, е? Какво? Не! Умираш ли? Като става. Не умирам, човек. Ще Ай, оживея. молеца, умри, бе. Не. Аре, молим те, бе. Stay forever together. Точка? Не. Ела. Така, Кажка така, майта ме. Ела ги кой отбере. е тази смутия чай? Сега ги изредих Не. всичките. С какво просто какво става? С какво става просто? Мултикор. Чика, какво спамеш чата, бе? Кой е това? Видно ме скачай в дупстата. Сега, край. Сега влизам. Скай го някакъв, он- как седи бъгва с слайпа. Аре бе, прод бе, само ма килваш. Сори. Човек, нали е в клипа? Нека му бие. Край, влизам. О, край. Това е. С О, айран броня вътре в мен. Не! Махи сте. С броня Айран. Всичките. Аре, стига, бе! Как не можах да вляза вътре? Чакай, додж! Аз съм вътре. Аз съм вътре, don't kill me. Да, бе, знам, бе. Съсед се мой. Ей, Много Димчо. тук да те пожара. Опа, чакай, бе, не бе, ще умра. Тъй като почна да садна. Абе, отиди на дъжда, бе, тапанар. Добре. Не. Той вече Държа изгасна. пред Майко, той вече Не, изгасна, мама. викаш. Ма къде ти е? Викаш. Ще ме учи на убият! Викаш, учи на дъжда е тапанар, а пак всъщност дъжда е пред него и където е? Не съм казал, ще ме убият! Я го снимай той как файла. Снимай го той как Аз файла. нямам Е, постоянно. спокойно, снимал съм всички как лайват. Гледай. Чакай, то Види, не мога да го бия. А. Вай, помяра. Не. Кой? Те, фана ми го на клип. Какво? О, Той точно между ксац. другото днеска 3 пъти го убих, човек. Ай, майка ти стара мизерника и... Не го бил, Чакайте. Не, ще умра, човек. Много малко съм. Ме хитвай с фул. Много лошата. Ау, фак, бе. Додж. Не, ей. Защо си мисля, че не беше това? Леле, като умра, вие сте вино. Мане, умирам, край. Не умрях на половин сърце! Какво Ама аз съм те спасих, бе. Кажи едно мерси, защото ще Мерси. ти кастанеш шамор, бе. Мерси. Фак. Гей, то стоя бъгва с това. Айде, отидаха. Аз не го заснах. Какво? Не, какво? Ще бъм кюна. Само стоя там са кри. Да бе, айде, спокойно, аз ще ги пия от тук. Който се покажа, си имам стрейн. Нямам стрейн. Пи си, бе, тъп. Честно, нямам. Ай, сак, бе. You suck. О, shit, I'm gonna die. Какво? Гледай го, гледай. дръма. То спъгна пред Дремер камерата. слиза, вика, спокойно. Ма чай сега, кой Гледай, двамата гледай снимаме? го, да, Да, ще трябва да бъде снимаме или Двамата ретро? снимаме. А? И двамата. Едновременно. Да. Неговия първият епизод, мой... Още първи епизод? О, не, още този първи епизод, който качи на PvP България, всеки ще е баннат, брат. Като гледам колко флайчета видях. Не, бе. Аз колко кила нафармих.
Аре бе, що не мога хитна? По кила на фармите там ревеш, цивриш. Ей, победе! О, красавец. Как седи и циври там. Ти ли бе? Ти кой? Не бе, кой върна тебе? Айде ми! Гледай, този човек бърва се сля, пича да. Беля, с бял пич. Ето с край. Умря ли бе? Съжаляваш ли, че дойде? И ти ли? Гледай го, бре. И ти ли бе? Опа, не, мен. Ти къв си тъп, седиш на едно място някакъв. Аре, суджуци. Човек, А. нещо ми, опа. Гледай, 100 меч умре. Няма да умра, не вър. Сега ще остая тогава да те бият. Не, Ама, човек! Искам да умреш. Ей, бавах се! Този Дарк Пол ще е баннат, аз ще Не умра. бе! Прекратете, ще умра. Ааа, диамантени работи! Пац. Това между другото май аз този. Всичките ще ги се сега. Вино ме е на малко си. Знам, ще умра, човек! Ще умра! Кой живоите мечове? Скъв се дропна. Чакай, че тук ще ме убие. Чакай, че умрях. Умрях, почти умрях! С протекшен едно. Може да я мъхитваш. Ама, аз ще играх. Всичките. Какво? Какъв е този? Те си минават през теб, човек! Ай, много силно умрях. Аре, аз пазя спокойно. Вие си крадеш айтем. Човек, в клипа знаеш колко пазане направи, човек. Спокойно идвай, бе. Да влизам, окей. Да, бе, аз там, в смисъл, аз там съм... Никой не може да влезе, човек, приятели. Ама, човек, скачам си, ме връща назад, майка ми. Блотгън. Единствено. Всичките. Този блотгън му уби. Фукта. Той хакер си човек ме сваля по 1000 сърца. Ей, анонимус някакъв. Умрах се с вкусно. Добре. I'm alive. Човек! Аре, фаст! Не ме би, бе, проклето. Гил къв е тъп. Малумен. Бато, то сме на 2 хита. Jesus, help me. Да, бе, нали, бе? Блотгън. Да. Човек, не мога да го... Аре, бе! На 3 хита долу с Рейч. всичко. Умри. Всички. Някой зелени света, бе. Какво? Аре, бе! Какво? Не мога да го бия тосли, бе! Искам да умреш, бе. Да филниш в клипа си. Добре. Някой да ми обясни какво става. Умря. Не, помощ, хелп! Викай. Ще живея! Няма къде да иде. Не, ще умра. Ти си виновен за всичко. Аз ли, бе? Да, човек, направих само 47 убийства. Колко мира имаш? 4. Си някакъв тъп, ама. Чайте. Какво имаш 40 умирания, е? Значи, проф те е баси гей, не чува какво му говоря, защото съм заглушил микрофона. По същия начин се случи с Dodge Rider. Никой не съм по-малко. Унижавам ги, докато 20. те не могат да разберат какво правят. Повече ли? Смисъл, да, заявете. Просто унижавам ги, докато те не могат да играят. Не, там са да се играят. Ма не им казвайте, те няма гледат. Те няма гледат клипа, няма да чуят. Което казвам. Тарантайн. Тарантайн. Фак. Како? Още не съм в топа. Окей. Аз си правя един диамантен меч. Димич? Кой ще ми каже, че ще стане като предните клип? Чай сега, Димич тук ли е? Не, Ало, Димич е? не. Няма ли го Димич, бе? Стигнах до това! Почти не може! What the fuck? Dodge? М, What the fuck was that? Не, то с профита поводя и почакай. Съмнявам се, че беше той. Нещо ми... Не знам, имам чувство, че не беше той. Моринка. Come here, motherfucker. Тък му убих някакъв. Почва X Factor. Сериозно ли? Ами, този епизод и мен не ми се снима много. Ама аз няма да го гледам, нали? Фак! Fuck. Jesus. Какво? Има някакъв Venom долу на 9.5, what the fuck? 9.5.1 да се беше написал.
fuck, you can. Профт, аз съм, профт. Жалка работа. Ще я кажа жалка нема. Щяха да ми ударат копирайт. Така. Се преместа с това, що? Народно не ще ме бият, бе. О, че да скубаха, ма. Шшт. Няма добра. Майк! Камо. Та той Dark Bro 12 е хакер. Човек! Ще си взема... Оплетох се в кабелите и са... Ще си взема фул меча и всичките ще ги изнеса, но преди това не ще изнеса. То само с скубите. Ще ги изнеса, обаче после минеш мазата. Не, преди това не ще. Чакай да я махна да ни то скубе. Човек! Има някакви странични звуци като... Баси страничните звуци. Не, сериозно, някакви викат... Ау! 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 Чакай! Ай! Това не си бил ти. Помисли, че ти чакай да те написал. Добре. Отивам в Home да покажа новия Home. Между другото искам да покажа какви са ми имената на хоумовете. Четете. Home, две точки Home, запетайка хуй и запетайка ред. Yes. Тук са ни простотиите, тук са дървета, тук са някакви други работи. Да ги видя, бе. Други работи. Да ти бях хома, бе. Да, тук има много мечове. Оред приема, бе. Така, тук са всички. Няма да Аз ти съм ги- Аз всичките тези сетове, аз съм ги изфарил, всичките аз съм ги спечелил. Да, бе. От битки. До вчера няма никаква заслуга в това. Тук са ни полшанките, нали? Нещо е пиян. Нищо. Странички, не знах, че са. Той знак не бях забравил. Просто не се надявате приема. До вчера да вари си хома, бе. Окей. Какво? Става тук е, колко го имам мой. Аз ти казвам, че някакъв бот. Dodge Rider, ще я продам. Какво направих се? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Айде, става В гри. началото, когато бях про. Когато бях про. Не! Не, половин! Педерас! Майка ти да умре! В кофите да умреш! Да заровиш в пяска и да не мога да дишаш! Какво правиш, че е спалък? О, стрелки. Уби го бързо, Додж. Кой бе? Мога, защо си ги направили по 3 минути, вид тъпи сте, бе. Кой би направил? Браво, Веноме, 100% са ти, аз съм сигурен. Аз не правя странички, бе! Нищо не правиш, ама. Май как ще убия? Не можеш. Да се пробваме. Как не можеш, бе? Ще се пробваме. Не, Вече кръп ми скача. лош момче. Ге. Лош. Ти с екстрели си купал този диамант, бе. Педал. Айде, той сказах ти. Ма в гръба нападна. Да, знам. Но аз те предупредих, че ще те убие, ти трябваше да се настреля. Да, ма тук тъпортва и не се вижда. Окей, Ай, приемай, бе. дай сега. Ама, Аре, бързо слизайте в дупката, ще ме изнесат. браво тебе, бе. И после в клипа, опа, дочинката умря. Какво постижение. Аре, приемай ти тъпли си, бе. Чакай малко, опитам се да сложа тук едно нещо. Аре, идвайте на спална, бе, мизерници изнасят ме, бе. Яко. Имам 3 меча. Не знам кой от твоя беше, обаче си знам, че той е бил тук и той е бил тук и ти си можеш да понеставиш. Той сама, стапанар, гей. Ако ме обиш си тъп. Не, аз съм... О, извинявай, пръст косата си не влиза. Ела ти дам айрон бронята. Аз случайно 4 пъти не спамих там тъпла. Окей, аз ти дам бронята и ти имам спомена, защото не Fuck мисля. you, Аре бе, fuck you. аз те приемам 20 пъти, мам. пак ти прави. Request. Тъпа, цъца е. Аре бе, приемам 20 пъти и ти си пращал 25. Там си меча ковро. На ти мече и Не ме мечо, бе. знаеш, че си. Ела сама.
Да те тъмни. Тъма по-бързо да си. Капак, какво направи, бе? По-бързо да стигне до спавна. Не. Ама не, градинката. Ти я Оф, щупи. надявам се ви е харесал епизода. Не, бам се. Садна. Сега приключваме с едно. Само да вляза като за последен път, защото сега. Аз градинка, знаеш колко пъти съм насял. Сега ме носи мутика. Мамка, Ела ме носи мутика. да подухнеш, ще ти дам аз такъв глава. Лана донеси една мутика, бе. Кажете, че сте се преместили, защото някакъв там в ограда. Димиче, Димич! Що съм махнал аз? Бах ти селена, що Принцип. съм махнала? Защото по принцип трябваше Димиче да е в клипа, обаче. Той беше. Обаче беше. Стига му толкова. Вече не. И да, аре, аз надявам да ви е харесало за до вчера да не знам, аз се спирам тук, защото не мързи, вече ми почна да ми. Ай, аз сега спрям само на изгледата. Еми, аз няма да чакам да излизаш, докато направя чай, че се връзах за това. Направо приключвам, Арчо, надявам се хареса, абонирайте се, гледайте и абонирайте се до вчера долу на канала, проф няма канал, не се абонирате за него, просто мога да гледате пип България долу шай пита. Поклик, чао. Текшър пака е фет Аре, му. 32 на 32 Майко. на 16. Аре, чао, като Ти влезем си много ще ти дам тъпо лапи, бе. марморало, мерси. Аре, чао.